И добър ден, дечки, добре дойдохте в още една епизод на моят канал. Днес ги снимаме Minecraft Sky Wars, да. И с мене и с Жика там за съм. Поздрави се. Ще да бапна два рефреш. Нещо се случи, дечки. Значи... се вратих на слушалките, ги изводи, за да се слушаш и ти. Играме на мапата Temple Wars. Да, че дечки бях на слушалки аз и ги изводи слушалките, за може да го слушате и него. Така дайте. Види, ево те мой отец Мелисав. Ево сега аз пагам пола колуетов, мисля мога поежинова. И си взема в кит бучер за по-бързо да видя. Айде бе, 2 сата одам пола. Леле колко се нервирам. Иначе аз не наявих, Skywars играме тука, с Шуклевер сме. Така ние на разпоредбът, кой ще правихме видео, разпоредбът за това. И аз ще правя видео, но веќе втори ден. Айде види, ебате моя отец Мелиса. Влаков разпоред половина ни е най-добър за снимане, затова всеки правим Влаков. До салата ќе се сретнеме пак ќе направим разпоред. Да, пак ќе направим Влаков. На видео да известиме колко има. Тук има два честа. Два има, два. И мене нещо ми залага, сега ще видим. Да, пушти лака малко рендер distance съм пуштил, да, всеки ги поръчам. Поръчам. Окей, сега одиме на край Ламо. Но здравие. Исто така, после ovo видео може да излезе и Survival Games. Мило ти, мамо, ебем со столот. Да. Ако се заебе. Защо ми е ваката тек? Може да овде нема света. Дечки, това е този епизод, ако ви се допадна слава. Шо? Върши видеото? Коза върши видеото? Не. Кат се горе имаш често. Горе! Абе горе имаш често. Горе бе! Абе горе имаш често. Абе горе. Върши видеото? Не да е заебавам. Стопира съм. Се заебавам. Бе го той, мани го со две сноуболси и ке му ебеш момичето. Леджа теби. Той бе му го ебаше мамичето. Да, със скок. Каде има некой сега? 21 рендер дистант, аз се чудам защо ми води 30 FPS. Ке си го ставам на 40, ето ман. Така, пак 30, но... На 8 но 40. Да, и аз на 8 ми беше ставено преги, ама сега ми е на 4. Паси леджа! Знам, го видах. Те бара. Те бара, качувай се. Пази! Мама, да му го ебам аз. Гледаме дечки в рунда брой 2. Айде, влагай, аз снимам още. Аз се автопира. Брой. 20 и 39. Леле на 38 влизак. Не излезе. Не, 28. Айде 28. Влагнав. Мале како се напълня от еднаш. Да, ова е убава мапа. Не сме на Mushroom, тук сме на Mushroom. Да, Mushroom 7. Добро, не е лошо и ова мапа. Sad ću da im pokažem prvo. Ali Mushrooms 2 je najbolja mapa u ovoj server. Ne, dobro za tebe. Za mene je mini storage. Да, и тая е добра, ама мене вама ми е най-добра, бидейки онака не трябват блокови за бриджење. Така и догфайт е много... И dogfight, да, но...
Еве на дечки назад, значи не съм му отстопирал. Чакай сега. Одиме сега на кай център. Играме на мапата Mushrooms. Бидейки беше стопирано. Види, ево те, види! Ух, за колко да паднам овде, къде има чест? Аха, знам. Ей, защо го направих? Жика, ти ли се бриджаш да ти дойдам да ти го покажем правец? Не. Мене нещо ми се измести бендикемо. Пак е паднал като нуб. Значи аз мислям дека знам да, знам къде има честови. Во центърът и гледам дали некой ми избразил, нема. Значи во центърът има доста много честови. Евето ти си Шуки, дойде и ти во центърът сега, така? Да. Доаѓам. Майка му да, ево мяс. Те скина? Не ме скина, но лага ми залага и паднав. И тебе те скина. Каде? Еве го муце, добро, той е на своят остров. Ух, ме изплаши. Ай, оди да им ебеш мамичето. Ово и овде си АФК мисля. Сега ги видам кај. Малце. Яо, на 2 ми бил рендър дискън. И да видиш кај. Ние чекай. АФК е Жика. Дойди ке го убиеш. Модам сега, модам. Не на той бе, ай оди му на той, скини го и дойди на ове други. Стой малко е. Леđa, репни му 2 бокса, бокса. Бинг! Анти-КБ! Лава! Знам. Супер. Аз нямам чика. Нямам и аз анти-КБ кod тебе. Пази, бегай! Пази леđa, лава. Кило има. Маме, то да му Запад дечки, аз правим. Одиме дечки в следната. Ай на мапна ми се изключи Майнкрафт. Чекай секунда. За 3,5 минути съм отключил. Брой. 10. Да. Не. Ай друга. Стой да видам. Къде е оба ще я бавам, стой. Без пауза, защо така лахно? 29, ай. Volcano Wars. Еве на дечки в новата мапа по име Volcano Wars. Овде къде има честови, еден има. Еден има тамо кај тоа како планини и еден близко до дървото, мислам, не знам. Не съм аз точно, како да обяснам. Затоа вземав кит бучер. Вземав кит бучер, да не ме. Сега, ако не найдем доволно Ей, овде има тука кај ти едни дърва има чест. Го гледаш кај гравел. Не видов, но сигурно ќе го забереш. Мислам дека има еден трап чест, т.е. блок върх него да не можеш да го отвориш. Да, това е тука. Ова дечки ги знам честове така да се. И аз нищо добър не найдох, чак ни поръжия да не ми беше ова от китът. Армор само честове. А втор чест доле има? Аз съм фул опремен, само капа ми фали и толкова. Да не... Чекай. Няма антикъвъл, добре. Аз съм фул опремен, само все ми фали. За малко, за колко ке ме събориш. Сега ако падна ми на ова глупо, ке му ебам мата. Сега аз бриджам долу. Сега ке молам на един, ке му го ебам мата. Си скокна той. И аз и аз ще бриджах до него, сам си скокна. Хвала тика за победата. Сега че да му ебе мил маму стол.
Сега слагам тук на един близко камен, мислям близко чест. Evo dečki, znači sad ke mu odime na toj. Ke mu ебаме милата майка со столу. Dođi ovamo da ti čika Petar pokaže pravac. Ne, ajde be, zašto ovakvi kilorci? Kako može da mi dođe sam na 24? Ajde da vidim, kada si? Koja te skina da ti go odmaznam? Ovo je svaki vrijeme koji beše. Ovo je, čekaj da vidim. Nik mu je David Gamer HP. Na toj mu se odmazdi. I sad te 3 i 5, 4, така да сега ќе почне може автомалци и стрим. Не, мамето! Добра е, загради се сега да не те... Нищо ми не може. Не. Гледай колко яйца ти створи. Колко кокошки мислам. Почекай, мислам да си ги измава сите сноубалси. И ovo и не те гледа чак. Ай сега скокни и ми расте. Значи аз не стопирам. Яо. Въобще Ево те, мой отец ми... Играме още една или аз да изрейджам за край? Не бе, доста е. Па така да, за край ова. И цяла камера отиде окурът. И дечки, това е този епизод. Ако ви се допадна, ставите лайк, шер и сабскрайб. Не се гледам в наредните епизод. Пас, пис, бауб.